Здравейте! В това видео искам да ви представя смесител за баня, замивка за баня стоящ, серия Перу. Доста уникален смесител. Освен своите цветове бяло, бежово, сиво и черно, червено, зелено и оранжево, също така се отличава от останалите смесители със своето покритие. Покритието е антибактериално, доста лесно за почистване, не остават отпечатъци, също така не остават следи от котлен камък и варовик по тях. Доста уникален продукт. Създаден е вътрешността от месингов материал с керамичен механизъм, доста висок от останалите смесители, доста по-висок е, удобен за работа. В бял, бежов, сив и черен цвят се предлагат единствено с матово покритие, като примерно червения доста по-лъскаво покритие, зеления и оранжевия, както и розовия с по-лъскаво покритие се предлагат.